Ти какво правиш, ма? За кой ли му даваш на този? Аз за кучето ли беше? Не, за тебе. Ау, стой тази работа, направо съм скапана. От какво, ма? Аз свърших всичкото работа. Просто като ти гледам така, всичко ми се скапва. Ако ти завърта един терслеме, дали няма да падаш тук сега, а? Айде, давай, идвай да ме помагаш. Аз то за мен ли го правя или за себе си? Не. Не мога да те помагам, аз бременен съм. Ай, ти не си ли заминаваш с глупости сега? За какъв кочан ти е този с киселата зеле? За ко? Ти хормон обратно на растежа на мозъка ли имаш? Рамене на главата си носиш ли? Киселата зеле знаеш ли колко да е скъп? Ние ще продаваме ефтин джаз, направо ще се побъркат. Ялъж вериш, ще направим Германията занимава. Кой ще купува? Майка ти, гледай сега. Дръж. Гледай зели, гледай малко зели. Кой няма да купува този чок гюзлема зелка, ма? То с кюсе, не кюспе. Виж, зели, не като тебе. Ти си толкова си грозен си ти, че чак мухите ти заобикалят. Ти си толкова си грозен си ти, че ако тръгна да ти снимам, телефона ще казва, сигурен ли си? Ако те види зомби, ще казва, то с от нашите. Сокерес, бе, биричет. Прилеп, ако те види, ще пляска. Ще казва, един по-грозен от мене. Откакто те видях, почнах да вярвам на духови. Ако минаваш по улицата, хората ще казват, Хелоуин дойде. За Хелоуин, ако отиваш да тропаш на вратите на хората, не бамбони, ами ще ти фъргат кръстови. За хероин няма да можеш да се гирмираш, защото гирма ще избяга. Като даваш храна на кучето, той вика, не, аз от туалетната не ям. Ако те пускат да участваш на почивката 2, хората ще си помислят, че е филм на ужас ти гледат. Десата от 5 декември до Коледа няма да могат да заспиват. Прясната мляко, като те види, ти се остава. Маруката, клесих са! Ела да ми помагат! Идвам да ти помагам, идвам! Стига си пардял, омекна ми главата от тебе, бе! То с не от мене, то с от киселата зели, дето отзади. Киселата зели, да. Да, аз на друго мирша. Ето виж. На спарангяс, въобразявай си малко, бе! Аз си въобразявам. Хубав човек не държи лошо на душата си. Да, така е. Обаче ти си чо грозен си ти, паткан суратла, бостан куркуза. Чо грозен съм аз, обаче нали знаеш, ти си ми огледалото. Хаджията Насов, имаме сигнал за откраднати бидони с кисело зеле. Заподозрените са с бял микробус. Тъкмо на време, началник. Видя ли сега какъв лош късмет ми донеси? Да ти избия още 2-3 зъба, не искаш ли? Добър ден. Кой се обажда, Марука? Един добър човек е, Мечо, не се притеснявай. От Господ Бог е пратен помощи да ни дава. Много хубави помощи виждам, големи помощи, така. Чак му излизат от дрехите, не може да ги побира. Айде, пипни тук да видиш. Ето така, така. Документите ми дайте. Загубил си документите ли, господин добър човек? Вашите документи искам. Не, батко, те ще са си тука. Да. Дай ми документите, ти казах, бе. Аз нямам. Аз едвам гледам. Мечо Лондър съм аз. Българският Орхан Мурат ме викат на мене. Много надарен. Да,
Той нищо не вижда. Сляп има на окото. Чершаф имам и на двете окота. Завеси. Перделък, знаеш какво е перделък? Перделък, да. Да. Той е невалиден, невалиден. Според теб, ако виждах такъв грозен жена ли щях да си взимам? Но аз ми ще сте отзад, мана. Това тогава как го видя, бе? Орхане. Кое да съм видял, батко? О, батко, какво направи ти? Лечител се оказа. Прогледнах за първи път живота си. Богу наврати го, батко жандар. Жив да умреш, в пиперуда да се изродяваш. Ела да те цувам. Да, наистина е много грозен жена ти. Батко жандар, ти нали лечител си оказа ти? Айде да видиш на газата нищо взе да ми излиза. Ако го силуваш, дали няма да се прибере? Ние имаме подаден сигнал за откраднати бидони с кисело зеле. Да пукнат дано тези, дето никой крадат път така. няма да се Да, оправи най-зато с и ще дърважа. заминаваме Няма на да се Германията. оправим, няма да се Що мириш тук такава трябва? От тос макробуса. Скарах му катормонизаторите, върнах на вторичната и сега така мирише. То мирише на лайна, бе. Това защото се насрах. По-скоро ми мирише на нещо откраднато. Не, батко, бъркаш се. Не, на работа ти мириш. Работим по цял ден, ходим, бягаме, работа да вършим и така миришим. Бързаме да се прибираме, да си къпим. На жената дори минчета саламура фана. Да, ето. Искаш ли да ти показвам? Не. Не е това. На нещо друго мирише тук. Сигурно на новата ароматизатор моята. Ето да слагаш, батко, на огледалото, че на мен вече ми омръзна. Нашки ароматизатори ще дам, бе. На кисело зеле ми мирише. Сигурно, защото си гладен, дълга смяна караш. Коледа идва, нормално е. Сърмите се привижда. Какво криеш отзад? Нищо не крия, батко, нищо. Покажи ми тогава. Не там, бе. Отзад багажника какво криеш? Не, Слез веднага отвори вратата. Вратата не си отваря, батко, няма как. Абе, слизай, ти казах, бе. Батко, мен не ма карай да слизам. Аз съм бременен. Аз ще остана да му помагам. Абе, слизай веднага, бе. Как ми стана лошо, ако знаеш. Ой, на мен ми стана лошо. Контракция или какво ма фаща? Слизай веднага. Батко, през това време искаш ли да те гледам на кожения пистолет, ла? Сега покажи ми какво имаш отзад. Много ти благодаря, батко, че ще гледаш какво ми има. Значи да знаеш, скоро ми излези. Появи се като маслина, се усеща отзади и ма сърби или какво и аз не знам. Ще го гледаш, виж дали ще се оправи. Така, бидони. Гледай колко бидони. И с какво са тия бидони? С капаси, не виждаш ли? А под тях какво има? Никой не знае. Аз май знам. Има зеле. Не вярвам аз. Повдигни да видим тогава. Не мога да дигам, батко, тежко проблем ще ми прави маслината от налягането, ще си пръска, знаеш ли? Дигай! Хубаво. Не става, батко, много тежи тос, не мога да го дигам. Как? Капака повдигни. Той капака, виж как желязо има, злято, няма как да се пробива това, не може. Дай. Така. Ето го и зелето. Крадните бидони са зели са при вас. Не, батко, тос не е крадено, тос не е такъв зели, дето ти си мислиш. Такъв е. Тос е, сега ще ти обяснявам. Мечо, излиза, ражда, Мечо. Жената тръгна да ражда, лягай тук, лягай долу. Сега ще ти изражда. Чакай сега, чакай, напъвай. Стана! Излези, батко, полиционер, излези! Гледай, какво направихме, рожбата излези! Марука, то ще го кръсти на тебе! Зелка! Батко, да не е честит 200-563-та рожба! Мечо, излезе още едно, гледай, близнаци. Направихме ги! Батко, сега да ти обяснявам. Зелето е откъде идва. Марука, какво да очакваш от него? Свинско ли да излиза? Айде сега махай се, че ще почвам да кърмя, сега ще си вадя така боските. Остави ми детето, бе. Айде, махай се. Така. Хайде сега. С мене към районното. Батко, чакай! Забравих нищо само. И отиваме, няма проблем. Марука, дай ми цигарите. Ето.
Гледай го къве прозове. На всичко са фана на целия театър. Така е. Айде да ходим.